Здравейте на всички, аз съм Нол Тенкс, това е четвърти епизод на Wolfenstein The Old Blood. Продължаваме напред, драги зрители. Тук сме в кръшмата, печеме мезенца, виждате ме тук пържолки. Само част къде да мина по-елегантно, трябва да спреме сигнализацията на тия шефчетата, генералчетата. Само че за тази цел трябва да минем много незабелязано. Той извика. О, не е добре. О, не е добре. Прайс Редилекшена започва добре, дошли в Wolfenstein. The New Order пустиха ни алармата и сега вече вадиме двете пушки и не прощаваме. Не се прощава вече, брайки дите. Дори и нацепената батка и на него няма да му простим. Не гледаш там, аз съм от другата страна. Много ми се чутка, драги зрители, Wolfenstein. За съжаление, разбрах, че кучката не е много дълга. Което е много тъжно, но ще се бориме до край. Ще трепим от масата. Всъщност, като пусата ларната, това не е много. Тук няма ли нещо котлоните с газ да взривиме? Айде, моето момче, взривиме тук, тропиме. Къде се криеш тук отзад? Я дай това армор. Стига толкова стига армор вече. Къде е? Тук виждаш тук на свет какви армори. Тук при тия престилки. Мога ли да взема една престилка да се сло? Къде отиваме? Тук. Ще трябва да ми е обаче. Ето го шеф, човек с алармата. Така, спряхме алармата. И сега трябва да отидем там горе. Вие разбирате ли, че ние реално можеше изобщо да не активираме алармата? Ами само някакви елегантни тук движения по тавана и да стигнем до там. Ама, откъде да знам аз, че трябва да стигнем до там. Да видим, къде ще ни отведе. Това тунели ни от тук. Презареждаме за всеки случай. Много симпатичен е. Чувам как някой ходи, драги зрители. Ние надолу ли сме, натука ли сме? Не става долу. Този път съм си пуснал играта на български. Този път съм си пуснал това на английски, преди да... Кенефче ли бе? Old school кенефче. Много яко. И вече ето ми го показва като е. Нещата ми ги показва не с някакви звезди и някакви странни неща. Но вие знаете много добре, че това се случва при мен често, тъй като... предпочитам да пиша на кирилица. Само единствено. Добре, значи все пак сме надолу. Или не? Че тук откъде трябва да минем тогава? Карта? Тук има нещо. Някаква удивителна. Правим ли? Давай тук камината. Имам шефчета на 13 метра пред мен. Къде си бе, шефе? Ей... Това не е тук. Някой друг е не, не са тия. Любиш така статуи има тук, бе. Къде е саларма? Драги зрители, тук става много напрегнато. Аз къде трябва да отида? Какви сте тенджери? Някой трябва ли му нещо, тиган? Да вземем тук някакъв тенджера. Е, имаме бомби ли? Айде, моето момче. Сега остава и другия да го намерим. За да няма аларми и напрежение. 6 метра. Той е тук, бе.
Падна ли ти капот? Ся. Абе, аз съм някакво страшно нинджо, бе, драги. Какво става, бе? Що щупихме тук на щата вместо на пръсене на това главата? Добре. А аз къде трябва да отида? Трябва да отида някъде. Ей, тук има гащи, бе. А, не, не са гащи. О, пържок. Ей. Сега като видях тази пържок, се сетих, че не е лошо нещо да хапна аз. Храната из... Храната изгражда, бе. Трябва се джори. Аз се чуя. Това с нож мога ли да направя? Не май. Аз става, да има по-бавно. И... Трябва да ни е събрана тръбата. Ама аз вече го щупих. Къде ни е снайпера, бе? Това ли беше? Айде. Айде бе, скрола на скрола. А не, това е помпата. И ние го изгубихме това. Аааа. Само на картинка не е! Ей, много сладко снайпер, бе! Къде си ли съм притяга? Я пресрежа ме. Всичко наред ли, бе? И що ме издаваш само без разстрелища? Драги зрители, много е приятел Wolfenstein. Чакайте да се пие на чайче и да помисля колко ще съм тъжен, че не е толкова дълго. Прави напрегнатата музика. Много ми се джитка. Прецелчета тук. Опа! Виждате ли къде трябва да тя? А чакайте да видим тук дали няма някакви гащи, които е крана. Защото един нов чифт гащи, драги. Ето го златото! Ооо! Дайте ми златото! И как ще минеш? През някакъв едка дъбчица. Тук сме в библиотеката вече. Вече стига, няма толкова манджи. Стига с манджите. Оп, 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 оп. Така, чакайте да намерим генералите с шапките. Всичко съм макс стал, аз вече не знам. Какво мога да взема? 6 метра, 5 метра. А не, той се отдалечава, виждате ли какво става? Тук има още армор, аз си имам малко до 100. Добре, трябва да скачим по стълбите тук. От тук можем ли? Не. Попадаме полеко обаче. Къде ме видя то, бе? Къде сте, бе? Горе ме видя. Позицион! Ей, дойде и тос. Е, е, е. Всичко наред ли, момчета? No thanks, е тук. А? Питам само, наред ли? Къде сте? Я да се качваме нагоре, направя и да ги оправим. Щава варма винаги нове. Какво? Ай, разфърчах се книги, драги за те. Зарежда. Гръмваме там, опа. Как е момчета? Няма ли си си духа? Ай, така. Някакво арморче. Някакво арморче боцваме и ми мятаме една... Един поздрав за вашата маса. Мятам. Взимаме. Поздрав още един за вашата маса, момчета. Къде сте?
Не, армор. Ай, то много стреля, бе. Не стреля, бе, чакай. Аз идвам от там, защо нас ги нямаш? Добре, чакайте да намерим тия патките. За да спреме тази ларва. Ето го. Аз съм последен. 8 метра, 7 метра. Ей, двамата са били тук. Къде ме видяха обаче? Стреля. Само няма да стреляш, печага. А музичката е някаква психопатска. Не знам дали забелязвам. Ще правим ли готиния слайд? Буп! О, yes, baby! А! Това е наше човек. Как е печаля? Come on, Wesley. Wake up. Gotta wake up. Ставай, баце. Wesley. Свестни се малко. Да се го потуши. Баскович! Yeah. Some dire straits we've gotten ourselves into, eh? I don't know how you pulled through it, soldier. И се напиваме, баци, при големите лудници. Ама аз съм Блазковиц. Here you go. Нещата не са проблем. Count to four. Inhale. Count to four. Exhale. You got it. You should try it. Вижте, че ти дишуш. Това голямата батка ли се появи, бе? Добро утро, баци. I was a bit worried he had lost you. Greta, Bly. Ако ще му скакат, Greta was hungry. I didn't want the flesh to go through waste. I'm sure you understand. You sick little Nazi fuck. Little Nazi fuck. You are a funny man, clone of the class when you were a boy, I would guess. Well, the funny ends here. My father died of electrocution. Such accidents were not unusual at the coal fields of Hoover Valley. I remember my uncle telling me that he was standing in water when it happened. Water is a conduit for electricity. And what is in our bodies? That is right. Water. When I press this button, electricity will flow through your body, carried by this water, and it will cramp up and you will feel the most intense pain you've ever felt in your life. If you do not want to feel this pain, which is completely understandable, you need to answer my question without hesitation. So, who is your contact in the village? Claus. Who is this Claus? Santa Claus. Добре. Клаус, който сме напали. А Грета отстрани си хапва. Your comedy act won't save you. Talking will. Why do you insist? Your boys are dying out there on the beaches and the fields. It's pathetic, like pulling the wings off an insect. Your war is lost. When I break free, I will fry you in this chair till you die. Четири дишаме. Exhale. Време е 4 издишаме. One last time, then I will kill you. Who is your contact? Yes? And when I'm done with you, I will kill your dog. Let me. Гръчо. Айде, печаля. Сядай тук, сега да видиш кой е. Айде, Грета, замина. Killed your fucking dog, Rudy. Остана! Къде избяга той? Още ли? Първо още ще го биеме, драги. Само че виждате ли какво става? Пуснаха някаква аларма, аз нямам оръжие. Какво правим? Четем писма.
Ела тука, бе, ела тука, бе. Ела тук, защото нямам оръжие. Давай са оръжие. Какво става, бе? Пускай ги то автомат. Трезвите, че съм там тук, бе. Умираме, умираме. Тук е някакви много тежки неща. Добре, пробваме пак, пробваме пак. Ти къде би дойдох от някъде отгоре? Тук имаме патрон. Чути ме пишете. Ой, там се появи някакъв. Дай, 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 дай. Чакайте сега. Не, какво става? Високо ли стрелят нега? Това е някакъв помпа ли? Аз какво взех от това? Я дай някакъв автомат, защото му шага на себе. Мали ли е само 30 патрона? Тук обаче има армор. Да, да вземем патрона. Не да се подаваш само, красавец! Къде са останалите симпатяги? Един си много странно, как тръгнат на тях и няма никой. Сега изменеш пълно с народ. Това се вземе кръв драйзерите, защото сме на 75. Това е някакъв армор олдаун. Армор ще е много важен. Покачетата малко. Стрелба по кръчетата. Дай патрони. Ей, такъв ли го и тебе? О, но гледам ти. То трябва да го прикараме надолу. Ела, ела тук. Е, мога, те не спират, драги. Не свършват. То е ясно, че не аз спрат. Те го спираха. Бич, плиз. Така. Другия. Не ли се придвижваш, бе? Малко малко ги очиствам, ама сме само 60 кръв. Имаме 10 патрона, 5 патрона. Чакайте се. Взема... А, взема помпата. Добре. О, тук имахме нещо за взимане. Много е важно всичко да вземе, защото ще свърши. А? Как е, печага? Стреляш ли с тази помпа? М? Много си грозен. Тука ли сме? Голяма покотелица. И всичко това, за да отворим тази врата. Браво. Map updated. Добре. Асансюриньо. Get a grip, BJ. Carry on with the plan. Много ясно, плана продължава. Grab a cable car to the village. Rendezvous with Kessler in the tavern. Плохиниото идва с мене. Да вземе някаква кола. На някаква кола. No hill for a stepper, right, Billy boy? Що сме голи, бе? No hill for a stepper. Ами, да се разхожим просто гола, е така. Изобщо... Не ми пука. Оу, добре дошли, драги зрители, в четвъртия чаптър. Леле, знаете ли какво ще ви кажа аз? Че... Вижте какво стана са. Които мейн меню. Аз тук видях. Това е просто искам да ви покажа. Чаптърс. Виждате ли, за съжаление са само 8. Ние сме на... четвъртия. Нека да видим. Четвъртото чаптърче. Чаптериньото. С какво ще ни забърка? Някаква... Някаква кола. Дали ще има някакви... Не знам дали се сещате, но в... Wolfenstein The New Order бяхме на луната, драги зрители. Какво стана? А, добре. Ще се бъдна, защото сега не беше луната.
Така, плъха тук ли? Плъха се тръгна. Без плъха тъжно. Каската. Нямаме много патрони, нямаме много армор. Накъде отиваме? Виж тия неща, които светят. Гащите някакви? Нещо за взимане? О, е, там виждам някакви патрони. И кръв. О, сигнал. Добре, имаме пистолетче. Ама те са някакви много далеч тия. Тук ми се строя някакво много широко. Escape cable car. Добре. Тук пак имаше нещо за си. А, ова бе. 15 метра. Къде е то, бе? 3 метра, той е над мене иначе. Какъв е то, бе? Ако не друго, поне се ориентирахме. Единия е... Чао. Леле, драги зрители, какво става? Той е много грамаден, как ще го убием? Леко и спокойно. 20 метра в дясно. Къде си, бе, красавец? Е, това ни е играта, драги. Сега вече... Не знам какво трябва да направим. Сега ще разберем, се разходиме насам. Па, ако трябва тоя патката, ще го убием сега. Ето, това ми показва. Тук има някаква шахтичка. Стартираме. Някаква врата ли отваряме с това? Нещо се отваря. Някаква малка врата, мини вратата. Това ми е вратата на туалетната. Как ще ме започне ли? Това е тупото. Това ще трябва според мен зона големи. Някакви бомби. Къде отивам, може би? Едва ли не? Там е вратата на туалетната, нали запомнят? Тръгваме си, драги. Успяхме да избягаме.
чаптър се казва Escape. Ние две минути след като почна, вече избягаме. Не, сигурно ще има много още забягане. Ще сменяме кабинки. Само няма да ме стреляме случай. Чакайте да вземем нещо по-далеко от бойни. Това какво беше? О, да. Момчета в Сърсинио си направихте сами или от симпатияги? Кой се подава? О, някой отгоре се е включил. Защо си горе, бе, симпатияга? Аре, презрежи. Добре, чайте ми сега как ще се фанеме тук. Как ще отидем от друг. Леле, за малко трябва зрители тук да разгледа, ще стане всичко вчера. О, айде. Блок. Бюлетиньо. Влизам с 200. Здрасти. Пускаме си автоматите. О, не, не си пускаме автоматите. Имам шефчето. Чакай. Мале, тази помпа го прави тоя на с дърма. Много е здрава тази помпа. Мале, толкова. Кой е струната? О, идвате ли момчета оттам? Тази помпа ги прави направо, не знам. Стига да са близко. Чао, довиждане, мерси, им казва директно. Тук не ме ли вземе? О, още патрони. Аре бе. Може да се мотя начало. Сега? С това продължаваме на това. А, не трябва да... Така. Рич, прич. Добре. Идват красавци ли? Нямаме граната ли? Самолет трябва и зрители да оставя на 5 кръв. Самолета ли трябва да го бъдем по PSA? Сега го правим и самолета, бе. Зрители, това ще бъде всичко за този епизод на Wolfenstein The Old Blood. Следващия продължаваме напред, вижте водата колко е яка.
Ако ви е харесало видеото, скнете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това е всичко от мен. Чао, чао.